Колко от вас като майки имат предостатъчно време за себе си? Аз честно казано се стремя да заложа на продукти, които трябва да се слагат или рано, или късно вечерта. Наскоро реших да пробвам една страхотна нощна маска и това е нощната крем маска Биотик на Vitaderm на компанията T&D. Тя съдържа пребиотици, лактобацили, също така уникалните водорасли хлорела. И нещото, което ме впечатли, е, че съдържа 4D комплекс от 4 вида хиалуронова киселина, което помага, разбира се, при стареенето на кожата и изгладжането на финните линии. Опаковката е страхотна, както виждате, много свежа. Ето вътре как изглежда маската. Мирише много леко, с много лек аромат е. Помага за всеки тип кожа. Вечерта се нанася и не се отмива, което за мен е страхотно, като една бързаща майка постоянно. А в същото време се грижи за кожата. Има бариерен ефект, хидратира, подхранва кожата, прави я страхотно мека на сутринта. След като я нанеса, просто си лягам и сутринта кожата ми е изцяло променена. Ако имате и зачервявания, помага страхотно. Така че ви я препоръчвам с две ръце. Определено ми стана фаворит, така че ако искате да си поръчате, или цъкнете в линкът в профилът ми, или ми пишете на лично съобщение.